Свети великомъченик княз Йоан Владимир. Свети княз Йоан Владимир управлявал областите Зета и Далмация. По характер той бил миролюбив, благочестив и добродетелен. Във война с българския цар Самуил, който управлявал западната българска държава, той бил взет в плен, но Самуил го оженил за своята дъщеря Теодора Косара и го върнал на неговия престол. След трагичната смърт на цар Самуил, който умрял на 6 октомври 1014 година от сърдечен удар, когато видял пленените и ослепени български войници, възцарил се синът му Гавриил Радомир. Но византийското коварство подстрекало братовчеда му Иван Владислав, който го убил и заел престола. Боейки се от отмъщение или от законните права на Йоан Владимир, Иван Владислав го поканил при себе си чрез посредството на охридския архиепископ Давид, уж за мирни разговори. Кроткият и незлоблив Йоан Владимир повярвал на църковното пратеничество и приел поканата, но Иван Владислав още при самото пристигане в столицата изпратил убийци да му отсекат главата. И понеже мечът поради някаква причина не могъл да уязви Йоан Владимир, той кротко подал на убиеца своя меч с думите: «Искаше да ме убиеш, брате, но не можеш. Ето моят меч. Готов съм да бъда убит, както Исак и Авел». Злодеят го посякал. Тогава станало чудо. Светият мъченик се втурнал с посечената си глава в ръце и влязал в близката църква, в която вече паднал и предал на Господа светата си душа на 22 май 1016 година. Жена му отнесла тялото му в неговите владения и тържествено го погребала в църквата, при която сама завършила живота си в пост и молитва. След 2 години убиецът Иван Владислав умрял от внезапна, страшна смърт чрез невидима ръка и България паднала под византийско робство за 168 години. Нетленните мощи на свети княз Йоан Владимир са прославени с изтичане на целебно миро и с извършване на чудеса. Те се намират в град Елбасан, Албания.